Продължаваме с 33-ти урок. Сложихме камерата на по-висока стойка. И това, което ще направим днес е забранителни форми. Забрана. Те се получават с трета основа на глагола и към нея само добавяме на. Набързо трета основа на глагола от табличката. Трета основа, глагол, трета основа, са тези, които са на у. Съответно, които се вършат на у, ку, су и така нататък. Още известна като речниковата форма. Най-просто слагаме глагол в речникова форма и добавяме на и става забранителна. Киншикей. И така. Например, имас в речникова форма става на иу. Ю. И към него добавяме просто на и получаваме юна. Не дей казва, ни казвай. Как имас в речникова форма става на съжалявам, тук си измислим някакви дати. Става на каку. Како, речникова форма, отзад слагаме едно на и става какуна. Не пиши. Ойогимас. Речникова форма ойого. На отзад не плувай. Ойого на. Номимас. Ному на. Асобимас. Асобо на. Съответно, това е стричката преди мас, която се променя. Стричката преди мас се променя. На чи реда е съответно та, чи, цу, тето. Така че става тацу. На. Не дей става. Не ставай. Дашимас. Дасуна. Например, може да участва в изречението као дасна. Не си показва и физиономията. Втора група, както винаги всичките стават по един и същи начин. Изтриваме мас. За да станат в речникова форма слагаме ру и след това на. И така се получава речникова форма на мимас. Миру. На. Не гледай. Таберуна. Не яш. Орено кейки. Таберуна йо. Не ми яш тортичката. Нигемас. Избягвам от нещо. Нигеруна. Не бягай. Нигеруна. И останаха трета група, които са просто неправилните глаголи, но пак по същия начин. Речникова форма плюс на. Кимас. Речникова форма е куру. Куруна. Не идвай, не се приближай. И шимас. Суруна. Суруна. Не го прави да не си посмява. Суруна. Нататък продължаваме с употребата. Това е само образуването. Заповедни и забранителни форми. Коментари, препоръки в секцията отдолу.